Здравейте, вие сте с новините на Profit TV за 25 септември. Германската компания RWE може да се откаже от участието си в проекта АЕЦ Белене, заяви главният изпълнителен директор Юрген Грофман. Основната причина за това са растящите разходи. RWE има 49% дял в Белене. Припомняме, че компанията имаше задължение да внесе 1,28 милиарда евро в установения капитал на оператора на проекта Белене Power Company, да плати допълнителна премия от 550 милиона евро и да осигури корпоративен кредит от 300 милиона евро за започване на работата. Задължителната автомобилна застраховка гражданска отговорност трябва да скочи до 300 евро. Това заяви председателят на Асоциацията на застрахователите у нас Орлин Пенев. В момента най-евтините тарифи при различните компании за регистриран в София лек автомобил от най-масов клас е между 170 и 280 лева. В други страни от Европейския съюз, в които важат сключените в България полици, цената достига 300-400 евро. С сключена гражданска се изплащат обезщетения на територията на целия Европейски съюз и това е основният аргумент за повишаване на цената. Панелните жилища продължават да бъдат сред най-засегнатите от кризата. Повишеното предлагане и почти никакво търсене драстично намаляват цените им. В квартали като Люлин и Левски едностайни панелни апартаменти с площ между 30 и 50 квадратни метра са с цена под 30 000 евро. Справка в imoti.net показва, че най-евтиното едностайно панелно жилище, което се предлага в София, се намира в Дружба 1 и е на цена от 19 000 евро за площ от 42 квадратни метра. Най-скъпата оферта за панелно жилище в квартал Иван Вазов площта е 66 квадратни метра, а цената 98 000 евро. Участниците на срещата на G20 в Питсбърг достигнаха до консенсус по въпроса за ограничаване на бонусите на ръководителите на финансови институции. RTL съобщава, че по-късно днес лидерите от G20 трябва да излязат с препоръки за процентно ограничение на бонусите спрямо чистите банкови приходи, когато те застрашават здравословното ниво на капитализацията. Сред основните поддръжници на идеята са държави като Германия и Франция. Петролната компания Royal Dutch Shell ще си тръгне от гръцкия пазар след няколко десетилетия работа на него. Компанията продава активите си там, последвайки друга транснационална компания в сектора – British Petroleum. С оттеглянето на двете компании от Гърция ще се получи консолидация на над половината от пазара в ръцете на две местни дружества – Motor Oil и Hellenic Petroleum, които заедно контролират 53% от пазара. За още финансови новини четете Profit.bg.